За смяната на началника на отбраната вице-адмирал Румен Николов, чийто мандат предварително се прекратява от министър Николай Ненчев, президентът и върховен главнокомандващ на българската армия отговори. Аз имам своята роля. Наясно съм с това какво се случва. Винаги решението се взима в режим на диалог. Чувам аргументи. Не се действа по спешност. И за мен най-важна е професионалната основа и ценностните качества на този, който ще бъде началник на отбраната, защото като държавен глава аз съм задал ясно посоката за интеграция с партньорите. Като положително президентът определи икономическото състояние на страната. Всички показатели растат. 2,8% ръст на икономиката, 12% ръст на експорта, 30% ръст на чуждестранните инвестиции, 2,8 милиарда лева ръст на приходите в бюджета. За терора и ситуацията с бежанците. Свидетели сме на нови геополитически реалности, както и на ниво на напрежение между регионални и глобални сили, не виждано от Втората световна война насам. Провалени държави, замразени конфликти, войни, включително хибридни и конвенционални. Терористични атаки, невиждана миграционна вълна, рекорден брой кризи, мигранти и изключителна нестабилност белязаха 2015 година. Държавният глава определи конституционните промени като стъпка в правилната посока, но разкритикува политиците. Конституционните промени, приети в края на годината, са стъпка напред, но оставиха впечатление, че липсва смелост и политическа воля за по-всеобхватна и дълбока реформа в българското правосъдие. Президентът изрази своята гражданска позиция по случая от сряда във Висшия съдебен съвет, когато Соня Найденова бе заменена внезапно от Димитър Узунов като представляваща съвета. Като гражданин съм длъжен да заявя и няма как да мълча, че начинът, по който беше проведена тази извънредна кадрова промяна, дискредитира Висшия съдебен съвет. И не заради конкретните лица, а заради принципите. Заради принципите на прозрачност, заради принципите на ясна публична мотивация за съответните кандидатури, независимо кои са те. На въпрос дали ще се кандидатира на следващите президентски избори през есента, Плевнелиев бе лаконичен. Отговори, че е твърде рано за кандидатури.